Ето нещо специално. Бутиков затворен комплекс от 5 малки сгради, свързани в едно цяло. Разположен е в спокоен, но перспективен район, който буквално всеки месец повишава стойността си. Комплексът вече е на етап член 181, което означава, че може да се финансира с банков кредит. Един от най-сигурните знаци, че проектът е стабилен и в напреднал стадий. Акт 16 се очаква още през март до година, така че финалната права е близо. Най-силният кост на имота е локацията, само на метри от бъдеща метростанция, чието строителство вече е планирано. Това променя всичко. Районът е търсен от хора с възможности, а цените растат с всяка фаза от строителството. В момента апартаментите се предлагат на само 1850 евро на квадратен метър, цена, която е една от най-ниските в района, но това няма да остане така за дълго. Сградите са малки, с изключително ефективно разпределение и с минимални общи части само 10%, което означава, че получаваш повече реална площ за парите си. Този комплекс е чудесен избор за инвестиция с очакван ръст в стойността, покупка с кредит още сега, отдаване под наем от лична доходност, уютен, качествен дом в сигурна среда. Сега е моментът да влезеш на правилната цена. Възможностите като тази не се задържат дълго.